Казвам се свещеник Славчо Иванов от Велико Търново. Учил в един от първите випуски на Православния богословски факултет при Велико Търновския университет Свети Свети Кирил и Методий, който ми даде много на мен, даде и на семейството ми, тъй като тук аз открих едни много добри преподаватели, които тогава пътуваха от София и пътувайки, идвайки тук и вечерно време ни изпитваха и ни дароха много солидно образование. Също се умяха да обучат и свои наследници, които и в днешно време преподават тези богословски науки на ниво. Затова винаги гледам на Великотърновският университет с така, като светиня, наследник на Евтимовата школа, където тук човек може да намери и добри преподаватели, и добри учители, приятели и едно високо ниво на преподаване. Студентите имат възможност да посещават едни обзаведени аудитории. Библиотеките са вече с много-много богословска литература, докато в наше време липсваше такава богословска библиотека и литература. Спомени са ми се запечатали, примерно как професор Славчо Вълчанов, както казах, те пътуваха от София, късно след обяд пристигат с автобус, умаляли и от преподаване в София, и от път, и веднага тук с нас започват. И си го спомня как е застанал прав, достолепен пред дъската и ни така преподаваше, говореше, наставляваше, без да се усети, че има в него умора, тъкмо обратното, едно дръзновение, една вяра, живост в него имаше. По същия начин и професор Тотю Коев. Бих упътил всеки един, който желае да дойде тук да учи във Великотърновският университет, тъй като ще намери не само високо ниво на преподаване, ще намери добри, прекрасни преподаватели, една материална база, а и града ни предразполага за едно общуване, за едно попълване на знание, а и за да останат тук в Велико Търново да живее, да се задумят и да се продължат, да се развиват в научната сфера, както много-много дошли тук в Велико Търново, го правят и са го правили.